Здравейте, приятели! От екипът на Теодор Сенджел и много добри хора заедно успяхме да дарим в Малко Търново в църквата 300 броя бутилки с етикети за светена вода. Водата ще бъде за Йорданов ден, Богоявленска вода. Знаете, тя се прави веднъж в годината. И затова на този специален светъл празник решихме от добри хора и от екипа ни да дарим 300 броя бутилки, да раздадем безплатно тази светена вода, или казано Богоявленска вода. Прави се веднъж годината и за това решихме да бъде по-специален празник. Ето тук сега пред вас ще залепим първата бутилка. Така че ако искате да видите подобни видеа, включващи нашата кауза в Малко Търново, то може какво да направят? Да ни последвате, за да не изпускате още такива видеа. Да, а в канала ми ще видите още от тези видеа. Сега заедно ще залепим първият етикет и ще ви прикачим най-вероятно и снимка на всичките цялата готова продукция. Ето така ще изглежда. Така ще изглежда бутилката за празника Йорданов ден. И всички заедно, какво ще кажем? Благодарим ви! Подкрепете ни с последване. Хубав и успешен ден! Чао, чао! Чао, чао!